Привет отново, уважаеми зрители. Малка смяна имаме тук на коментаторската кабина. Нивото беше вдигнато изключително много от колегата Ростислав, така че се надяваме, че ще поддържаме все такова високо ниво. За тези, които сега си включват телевизионния приемник, вие сте с финалния турнир на Шампионска лига България по мини футбол. Доста мачове вече се изиграха. Предполагам, че сте наблюдавали и дадена част от тях и сте си изградили и представа за отборите, тяхното ниво. 16-те най-силни състава по мини футбол се срещат тук в Несебър за тази годешното финално издание на Шампионската лига, за да бъде определен и големият победител. Това ще го разберем утре. Както казваме, във футбола нивата е дълга, има още доста мачове. Тепърва предстои да се разбере кои ще са изблъсъците на фазата на директната елиминация. Има още мачове от груповата фаза, така че наистина ще е интересно да проследим всички тези срещи в ефира. Разбира се, време е да обърнем внимание и на двата отбора, които се подготвят за следващия матч от програмата. Те са именно DXC Technology в черни екипи срещу Infinite Energy Plovdiv в бели панелки или лави гащета. Два отбора, които правят изключително приятно впечатление от началото на надпреварата. Припомняме, 16 отбора са събрани тук, разпределени в 4 групи от по 4 състава, след което първите два отбора излизат и на фазата на директните елиминации. А тези, които не се умеят да продължат, ще се насладат народното Черноморие. Започваме, разбира се, и с стартовите съставите, като е хубаво да видите и да разберете кои са и кои ще бъдат главните действащи лица в срещата между DXC Technology и Infinite Energy Plovdiv. Дерби с Софийско-Пловдивски оттенък. И така, стартовата шестица за столичани на вратата с 33-ти номер Димитър Ячовски, с номер 7 Денис Иванов, полеви състезател, останалите полеви играчи с номер 10 Юли Дермански, с номер 90 Данчо Въчев, с номер 16 Дилян Петров и с номер 11 техничният изпълнител майсторто в състава на DXC Technology Неделян Костадинов. Групата за мача се попълва от резервния вратар Илиан Александров, номер 19 Александър Живков, номер 17 Николай Павлов, номер 69 Радослав Канев, номер 14 Милен Шуманов и с номер 15 Стефан Соколов за състава на пловдивчани, а именно Infinite Energy Plovdiv. Почва следната стартова шестица на вратата. Недим Капуани и полеви играчи, капитанът Красимир Димитров, знаете, невероятен играч от близкото минало, направил доста значима кариера в клубове като Левски и не само. Нека не се отклоняваме останалите полеви състезатели. С номер 34 Филип Кузманов, номер 14 Костадин Павлов, номер 8 Борис Белки, номер 10 Веселин Бояджиев, номер 9 Марин Неделчев, който попълва групата, както и Денис Кърджалиев, Асен Христов, Емануел Кънчев, Христо Шаханов, Делян Тодоров. Това са и главните действащи лица. Благодарим за специалния поздрав тук. Отправят към коментаторската кабина Дени Костадинов от състава на DXC Technology. Благодарим наистина, защото тук ставаме свидетели на хубави мачове, пропити от духа на ферплея. Виждате официалния протокол преди началото на срещата. Нещо нормално. Сега ще видим, разбира се, и тегленето на жребия за половина, за топка. Стандартни неща в футбол и мини футбол. Припомняме две полувремена от по 25 минути, които ще ни дадат отговор на въпроса как ще завърши тази среща, дали някой ще грабне трите точки или пък ще има равенство.
да не забравяме, че при евентуално равенство в този матч картите така се разпределиха, че софийският отбор на тяло Плечешми може да се окаже аут от надпреварата. Ето го и началния съдийски сигнал. Дени Костадинов от отбора на DXC Technology даде топката на съперника, нещо, което се прави вече редовно в мини футбола и също така е признак за фейрплей. Два отбора, които са технически доста добре, тактически грамотни, подредени, обичат да владеят коженото кълбо, обичат да разиграват, така че да видим дали някой състав ще измени стратегията си, ще промени нещо в воденето на матча. Според мен лично не, защото когато една стратегия е печеливша, то тя не бива да се сменя. А до момента и двата отбора играят силно, играят добре. Ето сега виждате състезателя с номер 14 от Infinite Energy. Владението на топката беше тяхно, след което го загубиха. Обърнете внимание на това име, Костадин Павлов от състава на Infinite Energy. Много техничен състезател, нисък център на тежеста. Един от плеймейкърите хората, изграждащи играта на Infinite Energy. Опит тук за удар, за прострелен удар, в крайна сметка не се получиха нещата и сега Infinite ще може да изнесе топката. Но виждаме и тази висока преса, тук има нарушение. Нарушение е отсъдено в полза на Пловдивчани. Виждаме как DXC подхождат изключително агресивно, динамично в началните минути на матча. Тук имаше опит за висока преса, на път бяха да успеят. Отново технично изпълнение тук на Костадин Павлов. Виждате с петичка в стил Жога Бонито. Не случайно ви казах да обърнете внимание на този състезател, финтехничар, който вижда играта. И сега на ход отново са DXC Technology, софианци, момчетата в черни екипи, които ще направят опит за постепенна атака. Добре подредени в дефанзивен план са. Остра ход отиграване тук на Дени Костадинов с петичка. Топката мина между краката на съперник, но за съжаление на Дени не успя неговия съотборник да играе с нея. Юли Дермански с топката ще изнася отново опит там да се обърне състезателя в черно. В крайна сметка е блокиран и то много правилно. Знаете, когато даден играч е с гръб към вратата, няма смисъл да се извършват ненужни фалове, тъй като по този начин целият отбор може да прелее и да се създаде опасност. Опипват почвата, можем спокойно да го кажем, и двата отбора опипват почвата. Нагаждат се към ритъм на мача. Ето Костадин Павлов отново много добре по левия фланг. Удар и страхотна намеса. Страхотна намеса на вратата на DXC на Димитър Ячевски. Вратар, който пред годините се доказа като една константа в мини футбол в България с постоянни изяви. Добър удар тук с левия крак. Виждаме добро изпълнение. Малко повече фалцово. Хвана фалца тази топка. Не намери очертанията на вратата, но наистина опитът си заслужаваше. Говорим за Красимир Димитров от състава на Infinite Energy. Човек с доста мачове в професионалния футбол. Добро овладяване, опит за обръщане, но там бдият ситуацията и веща намеса от страна на стража на Infinite Group, който наистина направи добра намеса. Недим Каплани, също така човек, който до момента прави добри и играе добри мачове с добри изяви от началото на турнира. Още няколко мача, само да кажем за нашите уважаеми зрители, има тук от сутрешно-следобедната програма. След това има лека пауза и директните телевизионни включвания ще продължат вечерта. Мачовете продължават от 21 часа. Разбира се, до тогава има доста срещи. Тепърва ще се насочваме към все по-интересни моменти от срещите, тъй като когато залогът стане голям, когато стане време за излизане от груповата фаза,
То несъмнено, наистина, всяко едно действие трябва да бъде премерено. Всеки един детайл трябва да бъде на ниво. Така че съм сигурен, че отборите са наясно с това нещо. Те го показват и с игровото си поведение. Виждаме и софиянци в черни екипи, и пловдивчани в бяло, как не се изхвърлят. Може би ще станем свидетели и на тактическо надлъгване в този матч. Отново търсен с висока топка. Тук е Костадин Павлов. Добре, той тръгна към топката, за да овладява нарушение. Беше отсъдено. Вижте как систематично го търсят в ролята на човека, който изнася кожното коло. Прави взаимовръзките в отбора на Infinite Energy. Не случайно казахме, много креативен футболист. Не е единствения. Разбира се, на терена има няколко такива. И сега Краси Димитров и неговият ляв крак търси там Костадин Павлов, овладяване с гръка вратата, блокиране, удар, гера! О, тук виждаме как този изстрел на цели на пречната града. Димитър Ячовски не очакваше, може би, удара. Там не можа и да се намеси и наистина късмет покри DXC Technology, съответно мал шанс за Infinite Energy, които можеха да поведат в резултата. Все още са туквото тук на терените в Несебър, се запазва на първи терен. Резултатът е 0-0 между тези два отбора. Дени Костадинов с изпълнението на тъча се нагърва. Добро овладяване. Блокиране тук състезателя в черно. Костадин Павлов, виждате, винаги в кадър доста добре се завъртя. Говорим за състезател с нисък център на тежеста. Трудно се противодейства срещу такива играчи, особено когато имат и необходимата техника. А той разполага с такава. Сега възможност за DXC дали ще се разгърнат. Не, още в зародище пресечено това подаване, което, ако се беше осъществило, несъмнено щеше да изостри действията на момчетата в черни екипи. Все още 0-0 тук на първи терен. Юли Дермански добре завъртя своя съперник. Пас към Дени Костадинов. Много добра идея. Тук DXC Technology не бяха никак далеч от това да материализират това положение. Данчо Вътев беше човекът, който беше потърсен с това подаване. Може би една идея предварително се включи на втора града и по този начин подаването не стигна до него. Не е лош шанс. Сега Костадин Павлов гардира топката. Да видим финтови движения. Добре се прави тук. Игра на чисто. Върна я. Когато топката върви бързо в мини футбола, а и в стандартния вариант на футбола, това е най-добрият начин да дисбалансираш, дестабилизираш даден съперник, противник, опонент. Тъй като знаем, че едно от най-познатите футболни клишета гласи, че няма по-бърз играч от топката. И наистина е така. Бързата мисъл, бързите качествени подавания правят разликата в мини футбола и в стандартния футбол. Волее, трудно изпълнение тук, никак не лесна топка. Да, тя беше подадена меко, добре дозирана, но виждаме движението на Юли Дермански, който трябваше да я свали, казано на футболен език. Много трудно изпълнение и все пак чест му прави, че опита. Отново посетите на прокетурите Костадин Павлов. Наистина, навсякъде, всяка втора топка минава през състезателя с номер 14. Доста кота в неговите движения, в неговите действия. Технически много добър състезател. За пореден път го отчитам, защото виждаме, че той се нагърва с създаването на числено преимущество за неговия отбор, със създаването на голи положение. Възможно сега дали ще е тук, ще изостри ситуацията DXC Technology. Юли Дермански тук, подаването излезна. Пас, който в крайна сметка нямаше точен адресат, тъй като не беше нито за Дени Костадинов, нито за други играч в черен екип. Сега Дени в действие тук по фланга, блокиран, обаче виждаме как се стъпва здраво, но и много коректно, прави впечатление и то приятно до момента. Коректността на срещата почти не се накъсва играта за нарушения, което наистина е хубаво, защото е много по-приятно за гледане един такъв сблъсък. Все пак говорим за мини футбол, където естетиката от играта е хубаво да е издигната на пиедестал, тъй като това е разновидност на футболната игра, доближаващи се и до футзала. Там Костадин Павлов отново с технични действия, нестандартен футболист, добре блокиран, виждате как състезателя с номер 16 Дилян Петров
много добре използва своите габарити, своето физическо преимущество, за да вземе предимство в това единоборство. Дени Костадинов, добър пас, включва се по фланга. Разиграва топката момчетата от DXC Technology. Сега тя е по левия фланг. Юлий Дърмански вдига главата. Чисто отнета топка. Възможност краси добре. Възможност добре. Добре завъртя удар с десния крак. Но не се умява да свърши топката. Краси Димитров. Имаше там опцията и да комбинира с Костадин Павлов. Игра в крайна сметка индивидуално. Но тук става за част от секундата. Трябва човек да направи избор. Да видим дали ще бъде извадена тази топка, центрирана. Да. Но не води до опасност. Добро, приятно темпо за наблюдаване. Приятен сблъсък до момента. Все още 0-0. Единственото, което липсва в срещата, са головете. Но съм сигурен, че с тези изпълнители на терена и тези отбори ще се стигне и до попадение. Надяваме се, тъй като знаем, че головете винаги са черешката на тортата в футбола. Особено, когато говорим за красиви изпълнения. Видяхме не едно или две такива, наистина в стил Жога Бонито. Знаете, от португалски красивата игра, Beautiful Game, красивият футбол. Това е нещо, което всички ние искаме да наблюдаваме. Тъч сега за състава на DXC Technology. Юли Дърмански. Виждаме там залага топката, знаете, тъчовете с крак в мини футбола. Добре, добре, там градира с гръб към вратата състезателя в черен екип с номер 19. Александър Живков не успя обаче да осъществи удар по топката в крайна сметка, но самото му градиране наистина беше показател за това как човек трябва да градира топката. Много добро диагонално подаване, отлично видя включването на своя съотборник. Час и тук силния ляв крак на Краси Димитров. Класата си е вечна, формата е времена, но класата е вечна. Дени Костадинов удар, който е блокиран. И тук опит да достигне, тази топка състезателя в бяла, Асен Христов. Но не се умя. Време е малко за отборите да отдъхнат, защото със едно сериозно темпо се игра в началото на тази среща. Виждате атаки към едната и към другата врата. Имахме и нацелена града до момента. До някъде липсват чистите голови положения, но това се дължи главно на факта, че чисто тактически тези два отбора са доста добре подготвени и добре стиковани. Много е важно в мини футбола това, когато играеш с дадени хора в продължение на сезон, два или повече, взаимовръзките стават значителни, изграждат се и оттам, разбира се, разбирателството на терена е на съвсем друго ниво. Infinite Energy на ход. Постепенна атака. Малко се поуспокои топото. Ще видим, ще процедират двата отбора. Опит за изнасяне тук. Дълъг пас, който разбира се е ръчетен. Обикновено при тези дълги подавания е хубаво да няма този фаул. Стопката да върви с прав вътрешен. В случая пасът не беше от най-хубавите. Оттам се даде в DXC Technology да го пресекат. Отново вратарят на Infinite Energy на ход. Краси Димитров с топката. Добър пас. Костадин Павлов. Възможност за Веселин Бояджиев, който имаше притежание на топката. И сега отново виждате как се активизира Краси Димитров. Отново подаване. Размяна тук. Лош пас от страна на Веселин Бояджиев, който не се умя да намери свой съотборник. Малко даде на изуст тази топка, без да вдигне главата. И това коства притежанието на топката за състава на Infinite Energy. Юли Дърмански комбинира с този съотборник. Отново той играе с топката. Дени Костадинов. Постепенна атака разиграват. Ще искат да издебнат момента, в който могат да ускорят темпото, да пронижат с някой пас между линиите своя съперник DXC Technology. Тук виждаме колко добре даде по левия фланг този пас Дени Костадинов. Включи се, но центрирането на Юли Дърмански беше пресечено. И все пак топката остава притежание на DXC Technology.
пас, удар, блокиране той. Не, в крайна сметка топката излиза директно в аут. Получи се тук зрител на измама от коментаторската ми кабина и където съм позициониран, ми се стори, че беше избита топката. В крайна сметка не. И сега на ход са Infinite Energy. Краси Димитров вдига главата, търси свой съотборник. Успоредно подаване на гол линията с цел да бъде изнесена. Трябва да се внимава с тези пасове, защото ако бъдат пресечени, както се случи и в този момент от матча, може да се получи неприятен момент за отбора, който по този начин се опитва да изнесе топката. Там пасът трябва да е подсигурен на 100%, за да не се пресича и оттам се създава голова ситуация. Нарушение веднага става, виждате колко динамичен се създаде Костин Павлов. Удар, никак не лошо изпълнение тук на състезателя в бял екип, който наистина показа хубав удар, опита се да вкара и сила Борис Белкин, но не намери очертаната вратата. Един оборство там, чисто отнета топка. Възможност е сега за DXC Technology. Разтеглят по фланга Юли Дермански с топката. Да видим какво ще измисли. Тръгва да търси позиция за удар, за малко да си отвори. Направи го, стреля, ударът му е блокиран. Сега Дени Костадинов даде по фланга. Отново топката е в притежание на 11-торката. Тук да видим чиста игра. Отнете обаче Юли Дермански също с решителна намеса, но губи възможност сега. Да видим Infinite Group. Ах, забави се там прекалено много състезателя в бял екип. Борис Белкин, една идея, изпуста момента за удар или за пас. И в крайна сметка не се умя да направи нито едно от двете, а имаха възможност момчета от Infinite Energy, наистина, да разгърнат по по-добър начин това нападение, тъй като моментите, епизодите от матча, които ще се откриват при чистено преимущество и при това да хванеш на контратака своя съперник, няма да са толкова много. Виждате, пак казвам и стъквам този факт, как тактически стоят доста добре двата отбора на терена, няма толкова празни пространства и в редките случаи, когато се открият такива, то човек трябва да ги използва и експлоатира максимално добре. Белкин с добра намеса, чиста игра, сложи тялото тук в единоборство с Юли Дермански. Пак казваме, стъпва се здраво, но си играе изключително коректно до момента. Пожелаваме си този дух на коректност да продължи до края на тази среща от днешната неделна програма на финалната 16-торка Шампионска лига по футбол под егидата на БАМФ. Шампионска лига по мини футбол България за сезон 2019-2020. И сега на ход са Infinite Energy. Краси Димитров отново се нагърва с изнасянето на топката. Блокиране там паса му. Дени Костадинов в единоборство. Крайна сметка взима първата и там много разумно Костадин Павлов с глава върна топката на своя вратар. Сега ще търси развитие на тази атака. Пак постепенно изнася топката момчетата в бяло. Добър пас по фланга. Видим Белкин обръща се, сменя фронта. Една идея, трябваше този пас да е по-остър, за да не може да противодейства съперника в черен екип. Опитват се по-трайно вече да бъде топката Infinite Energy. Отбора, който се умее евентуално да вземе монопола върху притежанието на топката, да монополизира, как се казва в футболните среди, кожаното кълбо, несъмнено ще се опита и да изчерпи физическите ресурси на своя съперник. Последните няколко минути в това отношение са за Infinite. Ежи тук един оборство, чиста игра. И сега там Костадин Павлов побеждава на номер 8 Белкин, който се активизира през последните минути. Борис Белкин, няколко пъти го споменахме. От тета топка, много добра намеса там, но скоро постижно и загубена след бързото отнемане. Сега възможност. Дали ще има удар? Да, левия крак влезе в действие тук. Отчитаме като голова ситуация това положение. Номер 9 и Марин Неделчев от състава
на Infinite Energy, но не се умя да намери топката по най-добрия начин. Малко я заметна повече с частта от ходилото към петата. Отлично подаване тук на Дени Костадинов. Много добър поглед върху играта. Пас, който в крайна сметка разсече противника, но не можаха да извлекат максимума от него момчетата от DXC Technology. Юли Дермански на ход. Оглежда се за свободни съотборници. Движението без топка е изключително важно и в мини футбола. Как търсиш топката? Какви свободни пространства търсиш и намираш, съумяваш и как съумяваш да ги материализираш? Това са все компоненти от играта, които правят разликата. Костадин Павлов, разиграване в бяло. Много добър пас. Да видим сега Белкин. Белкин с топката. Ще успее ли? Не успя да пробие тук през защитния вал на DXC Technology. И отново Дени Костадинов. Нагърва се с изнасянето Юли Дермански. Вдига главата, да видим. Ще търси може би обръщане на фланга. Да. Добре се прегрупираха обаче състезателите в бели екипи. Отново топката върви, нещо, което ви казах и преди малко и което потвърждава моите думи. Отборът, който вземе топката, гледа да я притежава максимално дълго и когато се открие възможност да ускори нещата, тогава да използва, за да дисбалансира своя съперник, да го хване неподготвен, тъй като когато отборите тактически са добре, наистина е трудно. Отново технична игра на Костадин Павлов, виждате с лекота играе. Един фин техничар, доказал се сега отново той на ход. Гардира своята топка, сваля долу. Тук той е силен. Искаше авантаж от съдята, но вече беше дал сигнала. Добра игра на Белкин. Удар и Димитър Ячовски с веща намеса на вратата. Говорихме за това, че е силен вратар, който знае как да противодейства на такива положения удари. Нарушение тук. Малко повече агресия в действията на състезателя в черен екип, а именно номер 19 от състава на DXC Technology. Александър Живков. Много бързо, динамично се случват събитията в мини футбола. Сами, уважаеми зрители, си давате сметка за това. Докато все още анализираме дадено положение, веднага се прехвърляме към друго. Добър финт на Костадин Павлов. Удар! Дали беше докосната тази топка? Не, в крайна сметка аут ще има. И Димитър Ячовски се нагърва с изнасянето. Добре намира своя съотборник. В крайна сметка той е добре блокиран. Трудна е тази игра. Гръб, когато играеш с гръб към вратата, това си е цяло изкуство в футбол и мини футбол. Има си такава и глава в футболните учебници. Игра с гръб към вратата и майсторите, които притежават този компонент от играта, винаги се котират. И в мини футбола е така. Добър контрол на гърди. Виждате, много технично изпълнение тук на Костадин Павлов. Белкин, подеция фланг, възможност. Там обаче Юли Дермански е опитно куче, опитен състезател, няма да допусне толкова лесно да бъде надигран, сложи добре тялото, блокира своя съперник и в крайна сметка лъгов удар за Infinite Energy повдивчани. На втора града, страхотен пас, Красимир Димитров не можа да натисне топката така както искаше. Фана е направ външен. Отличен пас и отличен поглед върху играта за пореден път на Костадин Павлов. Е си на удоволствие да се наблюдава това момче, защото с действията си той показва и есенцията на мини футбола. Именно движение, технически изпълнения, бързо взимане на решения и защо неща, които са част от палитрата на номер 14 в бяло. Юли Дермански отново е на ход. Пас. Ето за тази игра с гръб към вратата. Говорим, обръща се състезателя, но Краси Димитров не е вчера, ще знае как да позиционира тялото, да го затвори. Даде му за част от секундата възможност да си помисли, че може да бъде надигран и в крайна сметка от нея блокира топката. Тук по фланга се пуска, преди малко се пуска Костадин Павлов. Сега с жестове към своите съотборници да успокоят темпото. Факт е, че не може нон-стоп да се играе на 100%. Трябва да има и такива моменти в матча, където да забавиш топката, след това да ускориш темпото.
за да може и да изненадаш своят съперник, защото в футбола хора, които играят с едно и също темпо, ги наричаме с моноритъм. Моноритъм означава, че поддържаш едно и също темпо през целия матч. Това не е хубаво, защото трябва да се накъси, начупи ритъма, казано на футболен език, за да може да бъде изненадан и съперника. Текат си минутите, все още нулево реми тук на първи терен на спортния комплекс и футболните игрища, общинския комплекс в Несебър. Интересен сблъсък, доста при това, разбира се, липсват попаденията. Наясно сме. Сигурен съм, че първо едно такова в срещата ще отключи и други и ще отвори матча неимоверно много. На ход са DXC Technology. Дали пък сега няма да ударате по своя съперник? Не. В крайна сметка там опити за финтови движения, но не се умя да финализира действията си. И така, край на първото по време, съдията от Варна Красимир Николов дава последен съдийски сигнал за първата част. 0-0, припомняме, в матча между DXC Technology в черно, столичани, и Infinite Energy в бяло, повдивчани. Дерби между двата най-големи града в България, с два от най-силните отбори по мини футбол и в София, и в Пловдив. Видяхме като цяло едно равностойно първо полувреме, през което двата състава се опитаха чисто футболно да се надиграят, но виждаме, че се познават доста добре. Трудно могат да се изненадат. Имаше и положения за попадения. Лично аз не би ги сложил в графата чисти голови положения. Но наистина приятен футбол наблюдавахме тук през първите 25 минути от срещата. Както вече споменахме и по време, и в хода на матча, липсват попаденията. Но се надяваме, че те ще дойдат през второто полувреме. Тук е момента, драги зрители, да ви приветствам да останете с нашата телевизионна програма от тук до 15 часа. Всички матчове на първи терен ще бъдат излъчвани. Разбира се, финалната програма за днешния ден и вечерните матчове ще започват от 21 часа в прайм тайма, както обичаме да казваме. И вече утре ще бъде време и за голямото шоу, тъй като утре е денят, в който ще разберем и кой ще наследи титлата от състава на КЦМ 2000 груп. Пловдивчани, които грабнаха миналия сезон, а пък защо не и да я защитат? Знаем, говорим все пак за един от основните фаворити в турнира. Макар че понятието фаворит не важи чак толкова силно, когато говорим за финали Шампионска лига по мини футбол, тъй като нивото е доста хомогенно. Доста равностойни мачове видяхме от началото на турнира и срещата, която наблюдавате в момента, е отражение именно на тези мои думи. Те се затвърждават с видяното и през първото полувреме. Да видим какво са ни предложили и главните действащи лица през втората част на матча. На един дъх мина това първо полувреме, въпреки липсата на попадения. Втората част ще се надяваме да има такива, защото един гол ще отвори матча. Убеден съм в това, тъй като ще тръгне съперника да изравнява. Оттам ще отвори и свободни пространства. И вече оттам едно попадение. Общо взето ефекта на доминото. Много често в мини футбола донасят и второ, трето. Преди няколко часа станахте свидетели на един много стойностен сблъсък. Един от гвоздите на програмата, днешната програма между съставите на Милки груп, бил от София и Лефинс, също софийски тим. 3-2 за Милки груп бил. Много интересен сблъсък, атрактивен, с 5 попадения. Сега обаче сме на вълна DXC Technology и Infinite Energy. Леко затишие тук, по-ниско е темпото през второто полувреме от началото на втората част, но може би това ще е затишие пред буря.
както обичаме да казваме. Те първа предстои да разберем дали 12-те играча на терена ще вдигат темпото, дали ще търсят попадения. Със сигурност ще са предпазливи в напредване на матча. Ще са предпазливи, защото една загуба никога не е приятна. Знаем и как се разпределиха картите в тази група, а именно това, че при евентуално равенство и ако се запази този резултат тук, то тяло пречиш ми ще са аут от турнира, да не бързаме, тъй като има доста игрови минути. Преди малко започнаха вторите полувремена, така че повече от 20 минути ни очакват по терените. Специално, що се отнася до тези сблъсъци. Дени Костадинов тук с удар, с опит да прониже противниковата врата. Отново той владее топката. Много добър финт с външен фауц в стил Рикардо Куарешма. Беше това подаване. То намери и неговия съотборник. След това обаче не успяха да се разгърнат достатъчно добре момчетата в черни екипи. Костадин Павлов. Добър дриблер. Опита се да направи там нътмек. Нътмек да направи мрежичка на своя съперник, но и състезателя в черно внимава. И е предпазлив. Диагонален пас, който намира там Юли Дермански. Много добро попадение. Сякаш Юли не очакваше, че топката ще мине. Не беше готов на 100% оттам и първото докосване не беше важно. А знаете, както казва великият Зинедин Зидан, първото докосване във футбола ти е 90% от действието, защото то обуславя как ще бъде и второто и дали ще бъде решително или не. Не най-добрия пас тук от страна на играча в бял екип. Все пак Краси Димитров добре владя топката. Опит там за технична игра с петичка не се получи, но адмирации все пак за опита да се отиграе по този начин. Веселин Бояджиев в бяло опита с ефектно изпълнение. Не беше ефективно, но беше пак ефектно. Агуфудър в черно. Момчетата от DXC Technology с нова възможност да сътворят нещо интересно пред вратата на Красимир Димитров. Да видим дали ще ни изненадат. Може би някое заучено положение. Трябва да се внимава тук за Юли Дермански. Тръгва да иска топката. Там обаче Веселин Бояджиев усети това. Удар по посока вратата на Infinite Energy. Ударът бе нанесен от номер 69 и Радослав Ханев. Също качествен играч. Познавате го много добре за хората, които следят от няколко години мини футбола. Състезател и по футзал. Състезател, който наистина не един или два пъти ни е радвал с красиви изпълнения на терена. Белите са на ход. Пресечен е обаче този пас още в зародиш. Поредна силна игра изява в дефанзивен план от страна на Дилян Петров от състава на DXC Technology. Говорихме за Дилян Петров, номер 16, и акцентираме върху него, тъй като на няколко пъти добре отнема топката, с чиста игра, с добро позициониране на тялото, използва и физическите си данни, не се изхвърля, изобщо тактически грамотен играч, който доста допринася за това DXC Technology да стоят добре в дефанзивен план. Ето и сега той пресече топката, тя е при Ханев, отново Петров, паса не се умя. Не се умя да прокара тази топка като през иглени уши, както казваме. Дени Костадинов тръгва на дрибъл, отнета му е обаче топката. Сгъстени пространства тук, дрибъл трябва да се държи топката. Острахотни финтове тук от Костадин Павлов. Добър пас към Краси Димитров. Талай очакваше включването на Костадин Павлов по фланга. В крайна сметка други идеи имаше в главата си. 14... Играч с номер 14 от състава на Infinite Energy. Но наистина интересен замисъл.
Дени Костадинов там. Лека пауза, тъй като Костадин Павлов има проблем със своята екипировка и ще трябва да оправи, и това вече е факт. Дени Костадинов, да видим възможност удар на Юли Дермански, блокиран той. Виждате, няма много пространство тук, затова на почет техничните изпълнители, които боравят бързо с топката, умно взимат бързи решения, защото при тези изгъстени пространства наистина ти трябва да имаш тотален контрол на топката, за да можеш да създадеш нещо креативно. Агов удар за състезателите на DXC Technology. Отново се нагръбва с неговото изпълнение Дени Костадинов. Много добро подаване! Много добро подаване и тук удар на номер 16. Илян Петров, който се активизира все повече и повече в напредването на игровите минути. Похвалихме го за играта му в дефанзивен план. Сега и в офанзивен го виждаме в добра светлина. Димитър Ячевски комбинира с Дилян Петров. Пас там към Дени Костадинов, следен изключително зорко от своите съперници. Костадин Павлов на дрибъл. Тръгва. Дава в крайна сметка подаване. Възможност. Удар. Добро положение за момчетата от Infinite Energy. За пореден път Костадин Павлов се нагърби. Много добър дрибъл от негова страна. Пас към Веселин Бояджиев, но за нещастие на момчетата в бяло, топката не навести очертанията на вратата и защо не и мрежата. Винаги е добре, когато е в сака, както казваме в футбола. Имаше една такава песен, но за да не правим скрита реклама на парчето или пък на изпълнителите, само ще кажем заглавието й. Възможност. Юли Дермански и ето, че резултатът е открит след този удар на Юли Дермански. Човекът, който похвалихме няколко пъти в този матч, Дилян Петров, идва за да затвърди нашите добри думи. Попадение беше на точното място в точния момент и след като ударът не беше отразен, а само избит, той сложи там тялото, за да добута буквално топката в гол линията. По този начин резултатът е открит. DXC Technology повежда с 1-0 срещу Infinite Energy от Пловдив. Разбира се, не отписвайте момчетата в бяло, тъй като те от началото на турнира показват качество и съм сигурен, че ще направят максималното да се върнат в матча, а защо не и да обърнат резултата. Отдолу Костадин Павлов, отново техническо изпълнение от негова страна. Топката е в краката му, притежава я добре, тръгва да се надиграва пак ек на ек, един на един. Там обаче е затворен, тъй като се притекват на помощ и други състезатели в черни екипи. Много е важно сега как DXC Technology ще изиграят матча. Ако се приберат прекалено много, ще страдат, но не трябва и да се оголват. Ще имат възможности за контраатака. Вече от тях зависи дали ще са достатъчно хитри, достатъчно ловки, пъргави и физически свежи, за да оползотворят едни такива контранападения, които ще има, изхождайки от факта, че Infinite Energy ще трябва да се връщат в матча. Ще има и смени. Матчът се играе на едно доста прилично темпо и ритъм, тъй като в един момент е възможно да има и умора при състезателите. Мачовете се трупат. Костадин Павлов, стопка в краката. Отново много добър дрибъл от негова страна. Опитва се там да премине. И е отсъдено нарушение в полза на Infinite Energy. Да видим, Краси Димитров се нагръва с изпълнението и неговия ляв крак ще направят ли чудеса и как ще изпълни това статично положение. Удар, блокиране той.
Тук ще видим и доколко стиковани са DXC Technology, за да могат те да съхранят резултата в тяхна полза. Отново се обръща много добре Костадин Павлов. Добър пас там. Забави се играча в бяло с номер 8. Борис Белкин. Една идея по-рано трябваше. Много добра да игра на Дени Костадинов. Да видим. Белки са стопката. Страхотно обръщане. Виждаме как просто с външния си бута топката Веселин Бояджиев от състава на Infinite Energy. Изигра го майсторски това положение, но и неговия съперник в черно не е случайно, направи тактически фаул, защото знаеше много добре, че иначе може да се ускори изключително много темпото и да се създаде опасност пред вратата на DXC Technology. Добър удар, добър опит тук за пореден път. Номер 10 с опит да прониже противниковата врата Веселин Бояджиев. Все повече го споменаваме. Отлична намеса тук и на вратара на Infinite Energy. Недим Каплани. Дени Костадинов очи в очи се озова срещу него, но вратарят спечели този своеобразен дуел между двамата. Костадин Павлов отново умело владее топката. Добри финтове. Виждате как се нагърба. Много неприятен за неутрализиране Костадин Павлов. Техничен. Държи близката топката близо до тялото. Борбен, както го виждаме и в случая. Наистина. И си изкушило е това момче. И със сигурност той ще даде максимум от себе си, за да върне и отбора си в матча. Тъй като Infinite Energy в момента са в ролята на изоставащи. Много добра възможност ще имат сега състезателите в бели екипи. Виждаме на границата на наказателното поле статично положение в тяхна полза, от което при майсторство и хитро изиграване биха могли да се възползват. Дали ще се умеят да го направят, предстои да разберем, уважаеми и драги зрители. Благодарим за това, че сте избрали Шампионска лига по мини футбол. Мачовете наистина си заслужават. Краси Димитров, отново Костадин Павлов. Затворен е там наистина и ново нарушение в бяло. Добър опит тук за удар, но не натисна, казвам в футболен език, топката достатъчно добре състезателя в бяло Филип Кузманов. И виждате как заброени секунди нещата от едната половина преминават в другата. По този начин DXC Technology ще имат ъгъл удар и възможност отново да ухапят, образно казано, техните съперници. Надяваме се, че няма да е в стил Луис Суарес, Суарито. Но чисто футболно, ето, че те се възползват. Възползват се по възможно най-добрия начин. Много красив гол. Пусна хубаво вътрешния с левия крак Денис Иванов от състава на DXC Technology. Асистенцията е на сметката на Дени Костадинов, който видя открилия се негов съотборник. А пък с клиничен завършек Денис Иванов удвоява резултата и по този начин DXC Technology взимат комфортна преднина от 2 гола. Черните пантери водят с 2-0 срещу момчетата от Infinite Energy.
За момент заспаха, момчетата в бяло оставиха непокрит състезателя в черно. Моментален пас на Дени.